На 3 септември имаме новолуние в Дева. То се характеризира с напрегната картина, тъй като е в опозиция с ретроградния Сатурн и квадрат с Юпитер. Този месец лунациите по оста Дева Риби ще насочат вниманието ни към нашата работа и здраве. Ще се съсредоточим върху жизнените ни сили и способността да бъдем производителни и ефективни. Дева и Риби притежават специфична интровертност, а когато към тях има предизвикателни аспекти, това винаги ги вади от зоната им на комфорт. Така, новолунието в Дева ще ни застави да отидем на места, на които не искаме да ходим, или да общуваме с хора, които ни потискат. За Девата живота е работа, здраве и служба към другите. Следващите седмици акцента здраве ще ни накара да обърнем внимание на отношението ни към собственото ни тяло. Доколко сме го пренебрегвали в името на нещо друго. По всяка вероятност могат да изплуват стари здравословни неразположения. Да предприемем действия в тази посока. Изключително е важно да обърнем внимание на нашето психично здраве. Предвид картата на новолунието, при много хора ще се върнат здравословни проблеми, както на психиката, така и в физически план. Голям процент могат да бъдат такива, които касаят зъби, кости, отоци, кисти, артрит, плеврит, плексит, отключване на психични сривове. Посещението в кабинетите, превентивно или не е от най-приятните неща, но в зодиакалния кръг Девата е тази, която ще ни заведе до тях и ще подобри качеството ни на живот. Друга част от ежедневието, което новолунието в Дева ще обхване, са работните процеси. При тях може да се наложи поемане на повече задължения, да ни бъде по-трудно да се справим с тях, да изпитваме стагнация и спънки. Всякакви документални и административни дела едва ли ще протичат гладко. Периодът е подчертано изнервен и с предпоставка всичко да бъде преекспонирано. Сатурн, Уран, Нептун и Плутон са ретроградни. Тези висши или трансатурнови планети са високооктавни. Те действат на подсъзнателно равнище, променяйки живота на индивида персонално, така и на цели поколения. Есента на 2024 не предполага да е от най-спокойните. Най-малкото, а то всъщност е доста съдбоносно и важно, е последният престой на Плутон в Козирог до 20 ноември. Всичко в нашата работа, постовете в иерархията ще претърпят реформи. За едни край, за други ново начало. Отношения и събития с нашите ръководители, родители, възрастни роднини, държавни органи и власт навлизат в решителна фаза. След това Плутон преминава трайно във Водолей, чийто знак е бил преди 226 години или 1798 година. В Козирог ще бъде отново след около 230 години. За да може всеки един от нас да се подготви за промените, новолунието в Дева ни дава най-важната отправна точка. Да се погрижим първо за себе си, да изчистим всички камъни по пътя, които ни спъват, и да продължим напред. Това, което можем да направим, е да сложим нещата си в ред, да подобрим личните си навици, да изчистим дома, тялото и съзнанието. Новолунието може да ни вкара в повече словесни пререкания, тъй като ще работим под напрежение, да срещнем проблеми с техника, ток и автомобили. Ще имаме подкрепата от Венера, която ще търси баланса в отношенията. Видеото за нея ще оставя в линк долу в описанието.